Многопрофилната болница във Враца получи най-трогателното дарение във време на извънредно положение заради коронавируса. Дарителят е само на 7 години, но се надява медиците да успеят да преборят опасния вирус. Събраната сума от първокласника Никола е 152 лева и 52 стотинки, а останалите пари са от родителите, се съобщава в писмото на малкия герой, изпратено до болницата. Това дете наистина е моя герой. Коко, който се казва Никола Иванов, на 7 годинки, забележете, от първия Г клас, ми е написал едно писмо. Неговото желание е да преборим този вирус. Общата сума от семейството е на стойност 300 лева, а от своя страна директорът на болницата обеща след връщане на нормалния ритъм на живот да направи личен подарък към неговия герой. Общо дарителите към МБАЛ са близо 30, както от физически, така и от юридически лица, като най-голямата сума е 130 000 лева. Това, което предстои до 10 дни е... Ще заработи наша лаборатория за PCR изследвания, жеста на Министерството на здравеопазването. Включително ще бъдат заплатени и първите 500 проби. Щастие, че разполагаме и с лекар-вирусолог, доктор Иванова се казва, който ще оглави тази лаборатория и ще можем да обслужваме при съответните показания граждани не само на нашата област, а и на съседните. Лабораторията ще бъде разположена на мястото на бившата физиотерапия. Трябва да има сепарация, твърда сепарация между отделните пунктове. Те са три пункта. На първия пункт се взема пробата, назофаринкс. Втория пункт се прави така наречена екстракция по медицински език. И на третия пункт се прави детекцията, т.е. доказването. Има ли, няма ли? Директорът на Врачанската болница бе категоричен, че служителите вече разполагат с всички защитни средства срещу коронавирусната инфекция. Отделението за пациенти с доказан COVID-19 е обособено и снабдено с 6 броя реанимационни легла. Също подарък, дарение. Получихме респиратор, очакваме още 3. Те са платени, просто върви срока за доставка. Обособено е и помещение като филтър за пациенти преди постъпването им в спешно приемно отделение. В този изолатор ще се извършват прегледи и рентгенови снимки. А по отношение изплащане трудовите възнаграждения на медицинския персонал, доктор Кирмечиев заяви, че забавяне няма. Даже онзи ден пресрочно изплатихме и аванса на колегите. И слава Богу, че Националната здравноосигурителна каса и Министерството на здравеопазването, в това число и Български лекарски съюз, като подкрепа, предприеха съответните мерки и ще почнат да се изплащат до 85% от заработките на база предходен период. Кирмечиев уточни, че в рамките на 10 дни се очаква да заработи и инвазивна кардиология.